Трябва да ги очистиме от семците. Колко пъти си правила така сладкиши с сливи? Това си го знам. Няколко работи си знам и си повтарям. А с череши също става. Сладкиши с череши става много. Да. Всичко става, ако го направиш добре. Ако ти излезе с полушки. Телечко с сини сливи се готви. Добре мириш. И сега ми не научи нещо баба ти.